Здравейте хора! Здравейте хора! Това ще е моят За първи път виждам в Майнкрафт боя на равин, да не повярваш. Честно да ви кажа, Captain Sparkless го откри. Ето го пред мен. Така. Да. Баща е нашата къща. Така. Ако ми взема. И ето го двойният равин. Ей, ей! Така. И това е двойният равин. Искам да ви го покажа и вие да го видите. Чао! Извини. И ето го survival. Така. И сега продължавам хора, само да направя покривът. И това беше нашата къща хора. Чао!